Изминаха повече от 2 години, откакто EDP 445 беше замесен в противоречия поради спецоперация, организирана от колеги YouTube, която имаше за цел да го заловят в акта на плячка на малолетни. Сега ZAIDION най-накрая го срещна публично и се изправи срещу вече забранения ютубер. EDP 445 беше огромен ютубер в един момент, човек, който имаше над 2 милиона абонати и успя да намери успех в платформата, като публикува видеоклипове, които демонстрират експлозивната му личност и груб усет на хумора. Всичко това обаче се срина, след като група хора от YouTube, наричащи себе си бракониерите на хищници, го хванаха в процес на опит да се срещне с едно 3-годишно момиче. Неговото извинение беше, че просто отива да си купи кексче, поради което това събитие е добре известно като инцидентът с кексчетата. Сега, повече от 2 години по-късно, ZAIDION най-накрая проследи EDP 445 и се изправи срещу него относно тези събития, като пълното видео по темата обещава да хвърли светлина върху дейностите му. Откакто беше забранен от YouTube, EDP 445 не е изчезнал напълно на интернет, откакто беше забранен от YouTube. От тогава той се опита да създаде нови последователи на други платформи, но беше забранен за много от тях в резултат на реакцията срещу него. Въпреки това той все още се разхожда на свобода. Не са предприети правни действия срещу ютубер и нищо не е доказано в съда, което да сочи, че той е хищнически към децата. Независимо от това, първоначалната операция по ожилването е достатъчно доказателство за мнозина и хората се опитват да го проследят публично, изправя се срещу него години наред. И въпреки че от неизвестно време, ZAIDION най-накрая успя да го намери. Когато го попитаха за събитията, случили се преди 2 години, EDP отговори: "Целуни ми звезда, звезда, звезда", и се обърна към ZAIDION, който не изрази съчувствие към него. ZAIDION също се пусна на живо за малко повече от минута, за да се похвали, че е уловил EDP и най-накрая получи интервю от него, като директно извика онези, които не смятаха, че ще може да проследи бившия ютубер. ZAIDION все още не е публикувал пълния видео, даващо повече подробности за ситуацията и обстоятелствата, при които е намерил EDP. Най-лошото е, че той все още активно го прави, но има момент, когато това ще приключи, тъй като той ще трябва да отиде в съда за това и има много неща, с които ще трябва да се изправи и да разбере какво е направил. От това време ще трябва да разбере риска, на който е изложил хората, а другото нещо е, че този човек може да щръкне по всяко време и има много неща, които ще трябва да се направят. Когато арестуват този човек, има много неща, които се случват, трябва да се направи, така че той да не може да влиза в контакт с непълнолетно лице в бъдеще. Той ще трябва да бъде вкаран в затвора за това, което е направил, и той ще го направи и може да бъде изправен пред до 20 години затвор или дори повече в зависимост от обвиненията, които има.